Приятели, днес ще направим пак видео, като вчера, пак същата с моята приятелка. Сега, както и обещах, ще купа от вчерашното видео, ще купа някои от тези кутийки или но мисля да купим тези кутийки. Ще купим две, защото нямам толкова джемове. И това е към средата на видеото. И сега ще изберем, сега даваме, играем на друго фото. Де си почваме? Добре. Да. Аз с Франк съм по-добър на това. На Brawl Ball съм добър с Франк. Сега ще вкарам първия гол аз. Вкарам го. Браво! Чакай. Сега и втория ще вкарам. Или не знам, какво ще го дам. Да, втория вкарам. Браво! Още. Давай, не, другой. Вкусно! Печелих. Браво! Аз съм стар плеер. 10 купи. Плюс 10 купи. Така отваряме задната хора. Епик. Митик! Моля. Митик, добре. Лошо. Чакайте. Имам съм тъпко много неща за занимане. Добре, ще потим с тука. Деси, изчекай малко да взема. Лошо. 1000 кила. И мисля, че нямам повече. Добре, сега тук това трябва да си вземем. Добре, и сега Деси, дай да играем на Dual Showdown. Добре. На Dual. Аз там съм много добра. Добре. Чакай само да се ме реагира, защото с Франк съм там добър. Може би ще играя с Руми, виж избращи герой, може да го сложиш? Куик. С него не съм много добър. По-скоро съм по-добър с Рик или чакайте малко, Пам. Пам, да, съм добър. Ще играем с Пам, аз съм много добър с Пам. Добре, айде. Нашия отбор е по-силен от предишния. Деси, нали, разбрахте, героите са еднакви силни, какво трябва да играеш? Ама айде бе! там. Да малко кръв съм! Ще ме убиват! Не! Давай! Моля се! Да! Дърпи се там! След 5 секунди аз пак ще играя. Сега пак ще дойде. Знам, нали виждам. Давай сега! Ще убия сега първо този, защото той не може. Давай, бързи! Да. Ела на това. Ела на това. Така. О, пазите, деси! Устанава интернета. Да. Не, опримо е лак.
Не! Да, си го убил. Где си? Умря ли? Да. No. Че убийца. И това е много дразнително, аз много я мразя. Точно заради това. Ай, ти двама. Где си? Бе, това не стреля. Бързани! Той ще умре. Така. Това бързо да Гоу! Много малко кръсо. Той, давай! Трябва бързо да я уби. Кой още? Давай, това! Не! Той е малко гаден. Да! Кали сме! Така, да, то се знае, че ще е реал, ама поне е хубаво да. Сега хора сега, ще купим тези кутийки, чакайте хора да взема тук нещата. Ще купим тези кутийки, които ви казах от вчерашното видео. Ще вземем, не, дето вземем. Руми, можеш ли да ми избереш бrawler, с който да съм? Играй с Франк. Сега купуваме тези кутийки. Купихме ги и сега отваряме. Пари. И както виждаш, нищо интересно тук нямаше. Надявам се това да има, защото съм дал джоновете за никой. И тук май няма нищо интересно хора. И сега ми останаха 54 джема. Искате ли да купа... какво да купа? Имам 40 000, мога да купа този. Добре, ще купим това. Този скин, където ме кефи, не е лош. Ще вземем. Как много? Ще взема и... За 54 джема искам да ги кача напълно. Мога да взема тези. 54 джема, май тези 54 джема ще купа това. Пак на Костиджера скин. Ще купа. И взех и този скин. И вече останах с 15 джема. Така чакайте тук да вземем. 200. И така хора, сега чакай да си смени нивото. Пусни на Knockout. Чули? Не това, Knockout. Това, добре. Сега аз ще играя на Knockout с Рик. Или чакайте, с Едгар. Ще играя с Едгар с новият скин, който ми се падна вчера, хора. Ето този, много ме кефи. И давам рейди. Много ме кефи този скин, хора. На Quick също. На Бигли то не е ред. И че той е лесен за взимане. И тук има друг Едгар. Аз с Едгар съм добър. Да ви се видят. Аз съм маповете. Техно. Не, двамата са тук, ама няма да мога да видя. Давай. Добре, първият рунд го спечелихме. И сега и този. Прави. Не, Франк!
Знаем, само го мраза. Убиха ме. Не. Давай. Не. Според мен този рун ще го загубим. Да. Не. А, как Не. така? Печелихме. Да. Буквално нашия. Тук този да. Вече на един патрон ще го бием. Десете го бързо. Знае да играе с този. Не е много. Да. И хора, това беше за днес. Надявам се да ви харесало видеото. За другото видео, може би, няма да го правим на Волстар. Много съм се издесидим. Това е на друга игра, но вие кажете на коя игра. И цяло за днес. Кажете в коментарите на коя игра или какво видео и ще направим. Цяло за днес. Довиждане.